Пресли, ще препоръчаш ли комп за около 2K? Клипа, който си качил, компа вече го няма в G-Rex. Еми добре, ще препоръчам комп за 2K. Айде да видим. Търсим G-Rex за 2K. Винаги търсим малко над 2K. 2,39. О, той е на промоция. Той е от 2,200. Опа, чакай, белия. Белия. Чакай са Intel i5. Така 3050-ка, 3070-ка, 3060, Е, това ти е компа, копала. Това е много, много legit гейминг машина. Light гейминг машина. Така. О, о! За 60 лева това го взимаш задължително. Това го взимаш задължително за 60 лева. Така, взимаш биклаята. Видеокартата не пипаш, дъното не пипаш. Рамта 3200. Взимаш тази за минус 20 лева. SSD-то 1 терабайт, може да се уважиш. И с промокода 2169 лева ти падат на 2169 делено на 100 по 95.5. 2071 лева с промокод питка. On average. Аз съм със същия май AMD. No shit, точно това мислех да купувам. Еми, няма да сбъркате. В смисъл, наистина, с този комп няма да сбъркате. Буквално с този няма да сбъркате. И ако си го купите с кредитната карта и кредитната ви карта има 1% кешбек, смъквате още 20 лева. Ако има 2% кешбек, смъквате 40, ако има 3% кешбек, смъквате 60 лева. Само казвам, винаги има схема. Винаги има схема. Моята кредитна карта има 3% и половина кешбек. Делено на 100 по 96.5. С 3% и половина кешбек, ако имате Universe кредитна карта, слиза на 2000 лева. Смъквате 170 лева. AMD или Intel? Аз предпочитам все още Intel, но AMD дават малко по-висока абсолютна производителност за цената.